Рано или късно, припомням, че има обективен фактор на едини категорично по-добър от друг. Не, не можеш. Никой Музик. не смяташ, че първият отпаднал е по-слаб? Не, по никакъв начин. Ще кажа защо. нещо, което мен беше страх, и когато хората казаха, че съм бил по-плах в началото, са абсолютно прави. Плак в началото, защото аз знаех, че ще трябва да дойде в момент за битки. Битките е нещо, което аз не мога да приема по абсолютно никакъв начин. Битка, вокална битка, няма такова нещо. Не, можеш да изправиш двама човека, които пеят. Един също друг и да кажеш кой е по-добър в пеят. Тия двама човека носят различна душа. Тия двама човека носят различно сърце. Те имат съвсем друга подготовка музикална. Те имат съвсем друг тембър, съвсем друг глас, така, така, така. И в този момент ти не мога да кажеш кой е по-добър. Единствено, който е накарал да чувстваш повече и е повече от твоето. Обаче човека до тебе може да е почувствал другия. Супер субективно е. Не мога да кажеш някой е по-добър. Музиката не е математика. Няма как. И затова музиката не е спорт. Музиката, в смисъл, пенето не е бокс. Сцената не е ринг.